кажа, че правя видео за това. Казах, че мога да говоря на английски. Тя каза, мога да говори на френч или спаниш или какво там. И казах, аз ще правя видео. Тя каза, окей, отивай да спиш. Те ще пише добре. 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 Оф, то съм писал good. Те пръска ще мине. Мързи ме да вървя така. Тя не знаеше, че правя видео. Well, we shall sleep. Каза, че тя ще спи. Тя да си спи дерзко направо. Те са там, моята стая е така, направо. Така бомбастика. Давай, аз заспивам. Откъде излезе това? Така да ходя спа. Порам. Давай да спам. Няма да спивам. В играта ми се искам да заспивам. В играта. Защото аз правим ролплей, ма не знам да не стане. Аз казах, окей. Сега хора, чуем тяхната стая. Всяко ще правя. Ще ги пранквам. Чувам най-надолу, където Ере, пиша бу! Идва ли? Идваш ли, ма? Чакам, идва. Стана бе. Дам си на видео. Ора бе, значи ли това е? Арде! Колко пъти съм правила това нещо, сега пък не ми става. Ето. Виж, много са умни. Махаха ми. Вечер. Така и съм взема да ги плаше. Но то нали няма да знаеш. Махаме шамачето. Разбира. Искате с тях да играете, ето ги те са те. И буснахте. Хора. Хора, това момиче е ютубър в TikTok. Както ви казах, пиша се в TikTok с голямото, но най-красивата, ето. Сега тук ще ви го кажа. Арде! Хора,
аз нямам Brookhaven Private Server. Каталог аватар имам. Не знам как, ама първото... На вас случи ли се, че първото Private Server е безплатно? Ама в Brookhaven е много пари. Към 100 робакса. Това беше... Значи... Сега ще ви го напиша как се пише. Хора, после ще излезам с играта да ви покажа точно как е. И сега ще ви покажа, после пак ще дойда. Дали ще пише Чао, bye, I will back later. Казва, че после ще дойда. Аз ще ви покажа. Ох, майко! Сега се намеря тиктока. Ох, много ми е ба телефона си. Дано да ме намерите. Сега ще я покажа. Арде? Ари! Хора, не ми се чака. TikTok. Хора, аз съм най-много език да правя пам. Профил де. Това не си много бавно. Сори, хора, трябва да го изчистя много време. Хора, ако питате защо говоря тихо, не ми се говори така силно. Арде! Що ме е пак бавен? Хора, не репетите, що ме е така, просто аз не съм се оправила тук. Нещата ми пухчу иска нещо. Него му вали да направим кой иска. Храна иска. Пак ще дойда. Пухчу. Това съм Дърнен Хаус. Ха-ха-ха. Арде. Това съм аз. Няма да ви показвам всичко. И сори, това съм аз. И ако не знаете, ако не ви излезне, ето, където пише юзер и да. Пробег. Протеп е изтекло. Ето там. То сме новия скин, но няма да ви показвам. Защото ви трябва да се намерите. И това съм аз, чакай. Това е Emi Official. Много я обичам. Разбрано. Те са аутфит. Исках
Аз да ги направиш, пратих и за нея. А не тя да ги направи. Това са много яки. И да, благодаря ви, че сте гледали това видео. Следвате ме в TikTok и в... Не знам къде е, да. И чао, обичам ви. Гледайте ни още видеята. И чао!